Fernando, mas nunca tinha caído nesse pinho. Tenta ver aqui, você. Olha só, ela está com tudo. Se há Timbojo, se me quiser que isto tivesse feito com mil unidades, se há Timbojo, se tivermos que fazer com mil unidades, se há Timbojo, se há diferença que isto tivesse feito com mil unidades, se lá vocês se me disseram que eu estou com a minha vista, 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 и ако не беше на земја, и ако не беше на земја, даже на нас остава много наше, ако ще ни остава на другом наше. Но ова не ради спочини, но това ви нас отбухава. Ако това е сад, отца и сини си тази година, се дай ми Христи, ова и предпокава. На Господ се помолим и Господ да помолим. Господ ми Боже, нашите имени се молим от тези проси. Нека се почне се на твоя долица, на работа ви, така си да не си. Друго име сакше. Так, сакше, че ги знаят, так сравнате, то ги знаят, варени, които мани, които пак да намалим. Наравно твои дами, нека се че твоят Христос, твоите народни сила, неговото сърце, неговите помисли, нека взема на света на светот и всеки кога на да гяло, и всеки твоите погледа. Нека оставим у него, но вече твоето свето име и нека се одеви се бъде твоята църква. Да се спочва с твоите сми тайни, па живей по твоите заповеди. Па си го беше да поведам и оскърни, нека да има блажество и бъде в твоето царство, по благодата, че поробието, поробието на твоите народни сила, помоги си благословен, съпрещите благи, че отворен твоето, постоянно сега се имаше и вече векови. Амин. На Господа се помолиме, Господи Бог. Вече е владен Господ, и кой си господа с живота подобно си подобие и си му дал власт за вече живот. Когато на поди небо не си му презвал, като подвайна си му дал спасение на света, което създание. Избавай кръвството на дявола, прими го в моето на небесно царство, отвори му и любовни очи, нека да се стигне на светлина на твоето Евангелие. И да не го има живот, подружи ангела се противо защита и запазва от нападна противника, падне от дявола и от тя лоши привидения. Изгоня от него всеки плоч, вече дух, който се стъси влезе в неговото сърце. Изгоня от него всеки плоч, вече дух, който се влезе в неговото сърце. Изгоня от него всеки плоч, вече дух, който се стъси влезе в неговото сърце. И дух на завод, на идолопоклонство, гостолюбие и лагер, който днес обачие на дявол. Направи го да биде разум на на твоето стадо, да биде сит, да биде разпечен на твоето царство, да живее по твоите заповеди, да се чува лета крещението на споведата и нека да бива блаженство на бенска по твоето царство, по благодата. Благоемието, чеколюбието на твоето народен си, Бог да си благословен. Собесно ти благи животворен твой дух, постоянно сега секогаш и във вечни векови. Амин. Изгони от него всеко положение си дух, който се слезе в неговото сърце. Изгони от него всеко положение си дух, който се слезе в неговото сърце. Изгони от него всеко положение и нещо дух, който се скъл и се влезе в неговото сърце. И дух на заблуда, глупаво гръстолюбиост. Всеки му чистоти е наговор на дявола, направи го да биде разум на твоето царство, да си настигне твоето царство, да живее по твоите заповеди. По благодата ми осърдието, че колобие на твоето народен си, за Бога си благословен, с всички благи, че отворен твой дух, сега се глуши, вече векови. Амин. Завод Света Сара Куме, и се притувам, че поваряш по негово име. Се отрекват от сатана, а от него ви дела, от негови ангели, от сте него осъжени, от сте него гордливост. Се отрекваме. Се отрекваме от сатана, от сте негови дела, от сте негови ангели, от сте негови служение, от сте негови гордливост. Се отрекваме. Се отрекваме от сатана, от сте негови дела, от сте негови ангели, от сте негови служение, от сте негови гордливост. Се отрекваме. Се отрекваме. Се отрекваме от сатана, се отрекваме. Се отрекваме от сатана, се отрекваме. Се отрекваме от сатана, се отрекваме. Айде сега туди го малко на главичката и плюни го малко банички. Се соединуваш со Христа. Се соединуваш. Се соединуваш со Христа. Се соединуваш со Христа. И веруваш во него. Верувам во него. Како цар и Бог. Како цар и Бог. Верувам во еден Бог Отец. Значи кога го славиме да на земјата на себе видиме не видиме. Во еден Господ Исус Христос, Син Божји, во еден народ на Бога сте рекови. Свети на свети на вистински Бог од Бога во истински роден стојан што на нас од Бог се ставал. Кој земја служи за нашето спасение и слезе од него. Се мога да се тренути Марија, дел и стара човек. Беше расно, сам да време на политическо спила страдаше и беше поверен. Воск сам тренинско отписка, се вода се на небото и се не отнесо на вас. Пак е дойде со слава, да им суди да живите и мъртвите на неговото царство, да има край. Во свето Дух Господ кой дава живот из негова доса, на Бога се поклонувам и го слави по Бога Бога Пророци. Бъдна света, свободна апостолска църква. Изпълнено на мъщение, за просуване на робите, му чекаме спасението на мъртвите и живот от видни от век. Амин. Се соединили со Христа, се соединили.
Се соединени со Христа. Се соединени со Христа. Се соединени. Поклон се само малку само. Се поклонуваме на Сина и Светиот Дух Троица до сушмина разделно. Благословен е Господ, кој сака спаси мојот, и да познава вистината, пошто едно сега се во што вечни векови. Амин. На Господ се помолиме Господи. Благи Господи Боже наш, полјо го работ Твој, дами го Твој свој крештени. Удостој го слава голема благодат, соблечу не го стариот човек, обнови го за вече жив. Исполнај го сила на Твој свој дух, да помоги да биде чело на цело на делото, да не биде чело на Твојто царство. Благовението благодатка, шукуровието, благодивието Твој дорогиен син, со кому Ти си благословен, со Господи благи животворен Твој дух, постојано сега, секогаш и во вечни векови. Амин. Служувајте го дай мој сад, Господи. Благословено е царството на Отца и Сина и Светиот Дух, постојано сега секогаш и во вечни векови. Амин. Во мир на Господ се молам. За нашу за нашу Се крештева работ Божи така. Думета на Отца, амин. И Сина, амин. И Светиот Дух, амин. Постојано сега седуваш и во вечни векови, амин. Е, аз не си му сега тръчке. Айде. Нека мој вечно името да е жив и здрав и голем, голем, голем партија до вас. Айде, тумен. Дажи го дека не му се кири. А, дека не биде шо мој се кири. Само. Та рочка, што ми сама се кири. Та птичка за кошчик, кога ја беше тя? Птичка за кошчик. Печат и да, во светлото. Ами да. Се постижува работ Божи дами. Отвори го сам. Вимето на Отца и Сина и Светиот Дух, от тук и патваме. Постојано се ја се рекове. Било вечни векови. Ами, кеја пораса после големо да дойде вас. Обличувајте го да ја вече. Може. Добро. Аллилуйя, я лечу.
Hrista grez izdesja, vo Hrista uvek ostesja, Alleluja. И с десетим на едно топо увлечение от этого сезона. Ага. Не свекта. Не свекта, Михаил. Супремо да заставим да ми служиме се от Евангелие и да си. Я се читал свет Евангелие с порът на Петра Билава. Во на време 11-те ученици отидам от Белия во города, защото им беше се повидал да се пошло, го видал, им се похвали, им се пособлява. И защото му се приближно говори вече. И се даде себе огласно демото и на земята. Поведа на учениците на вече, къде ги любите на Руса и Сен Святия Дух, учени да пахнат ми заповедал, къде аз ми да с вас, со свет демо да се учител през средата ми. Помилуй е Божи по Твоя да голема милост и се молим и чуди и помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Утре се молим за благочестие от православие и струбим народ наш. Високо просвещенещи митрополит наш, нам за си от тези и стълбуки. Утре се молим за здраве спасение на комунците и на просветите брак дарби. Да биде запазен, ми спуи на чиста века, освен от благочестие и освен роден негови очи. Да спи си ми носки, че ви го любят, сложите ме слава да им възнесуваме, с разпочитат Твоя Отец, опет си добит наки животворен Твоето, постоянно сега сега очи овече векови. Амин. Христос Христи от Бог наш помъртва на Сона Хачите в Боже Христа Рака Мари, Светра Ма Постоки Тима Методи. Нима да се приучените и климат много са разбора с ангелами, на свете 15 пропочите на мъчени служите защитници, помогнете на света македонски свете Нега не помилува, да не стадаш ме благ и човеколюбенство, помогнете на света Отци наши, Господи си Христе Божия наш, помили нас. Амин. Нека му не знаме гащенията да поразна голем хубав маш, Господ Бог да дава пасирало здравие, бидеке аспекти на патал живото, да се живи здрави кумовците, от него да очигат да пръщем, от него да вечерам, да сме живи и здрави сте ми, да им бъде събирам, да се гледам и събирам. Амин. Дори не знае свето приезди ми от мерч. Дори не знае. От приезди са место. Не, не. Така се. Ще ви издена молитвичката, има ти дни. Да, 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 ще ви издена. Помирахме? Да. Ама не, нямам. А днес ми бачи издена? Да, да. Това това. Свечки на възда, да дълбочите. И ти запазят чуме и съборът. Да, ще ги вземате. Покръщалното, сега да го пишем и следващия поручок. Как ти кажеш така? Може да поможе да редактирам? Получим нашия жизнен да се мисли, че това да бъде царство, това да бъде Твое, ето на виси на земи, някаква на сушки дарба ни се оставя на дълго наше, ето ги оставя да бъде наши. Я уведем с изкушение и даже не се духа на Божия Бог, царство, царство, и синица, тая от Духа, сега и пусти вече ви купаци. Господи, Боже, Господи, Боже, наши Господи, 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 Мариана, кога ми казва по Твоята воля и Твоя ми ходи се църква, почи се по време, съм достойна, нека съм достойна, чудо да се в тайни, да ти това чуй Бога, Бога, Тебе, слава да Бога, слава на Отца и Сина, защото сега се учи вече не повярни. Родена му нея детенца, благослови го, осветни го, пораждай го, почи си го, сорно и си богал тази дума осветни. Си го слоино, като като бъде се остава, Твоя ми родна и Сина, Бога, си благослови, се пасипи плаки, че отворен Твоя Дух, сега се учи вече не повярни. На Господа се помолим и Господи, помилуй Господи Божи, да щити с Духа с Пасиде, че ще той да намили Мария за Христово Свещенство, удостоим да влезем в храма на Твоята слава. Измени целият дух на тази чистотия, с уважаване, че и седем на Христово Свещенство, да делаш Твоя кръв, да се усети по славата на Божи, да бъдем на Имена Отца и Сини Свети Дух, сега се го ще вършим векове. Амин. Господи, си Христе Божа наш, ти, който стоим на младен си удорисен, възразвете храма, Марията Писа Майко, да беше Святой брат и си Духа, който е мърдил сина. Ти сами благослови младенци. Доресна пред Тебе Твоята Съпта, израсна и го усети от Тебе добро. И много Бог дело. Попробай до него всеки ден със сила, като заглас от Господи. Прости се на Твоя Пайш Малес, защото имаме ли на слава, че си поклонуване на Отца и Сина и Светия Дух, постоянно сега сега ваш и обещаме ви говорим. Амин. Помогнете да сме се си наши, Господи си се Божи наш, помилуй нас. Амин. Ай да го пресам сега и на църквата. Да. Ти се ли Бог? Знаява? Благословен е нашия Бог, постоянно сега, сега върши във вечния век обирани. Святи Боже, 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 Боже, наши чести на лице, на спици, като да напред, за ето да бъде Боже, това да бъде си на зем. Клес на нашата пусти дарена, не ще ставя на много и наше ето и го това на нашата дома. Не обиди ради изключение на избавене за Бога, но на това е сега, да стави си ми се тази от Духа, си дай ни и Христи във веки векова. Най Господа си помолим и Господи помолим. На половин копия готов. Все по църковно работа Божи Давид, в името на Отца и Сина и Светиот Дух. Амин. Ке влезе и насред, църква ке те воспее. Во името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светиот Дух. Амин. Постоянно сега, всекога ще навече и Амин.
На твоето време крайто му се помогна. Семо Зърголова, Ава Бондар. По името на Алкоза и Сина Амин и Сергърто Амин, постоял се екзекваш и уважите в Амин. Gracias.